Здравейте! Днес в тая жега се намирам на много малко известния язовир. Аз поне за първи път го чувам. Язовир Карелина река. Къде се намира? Намира се между язовир Широка поляна и язовир Доспат. По едни дерета, по едни рекички, около час и половина вървях, но виждам, че тук има черен път горе. Няма как да няма, защото това съоръжение трябва да се поддържа. Прилича ми на много див. Тук, като гледам как играе рибата, ако е разрешен риболова, е рай за рибарите. Погледнете го. Намира се точно на 1500 метра над морска височина. Ако някой иска да дойде, ще му пратя локация. Какво съоръжение. Прилича ми на доста нов, или поне реновиран. Някой, ако знае повече, нека да добави. Да, това е нещо като пречиствателна станция или нещо от този род. За първ път виждам такова нещо. Не знам даже дали мога да снимам. Доста потресаваща гледка. Да, това към турбината явно отива. Не знам, който разбира, нека да добави. Само нещо да не ме арестуват тук, защото не знам дали е разрешен изобщо. Няма табелки, няма нищо. Както да е. За сега, чао, чао.